Давай! Тя се пребих. Що снимам? Снимам и се пребих. Къде е патица за сега? Рано още, бе. Патицата, айде. Айде, диджей. Браво, тата. Айде, видео. Видео, тата. Браво. Няма се го подкрепям. Давай, Гюки! Къде е сега? Айде тука. Гюки! Гюки, ела тука! Как ги е баба? Това ще го пусна сега клепче до вечера. Ей, там. Диджей, е там.